Здравей, България! Добро утро отново в 7 часа и 9 минути на всички, които сега отварят очи с нас. Да ви кажа, че един тон месо без документи за произход е открит от служители на Икономическа полиция и инспектори от Българската агенция по безопасност на храните в Пловдивското село Караджово. Огромното количество пилешко, което не е изследвано и въобще не е ясно дали е годно, е било предназначено за търговската мрежа, естествено за магазина. Ясно ли е кой е собственика на цеха, в кои населени места е трябвало да бъде доставено месото и друго количество извън този тон, един тон, вече хапнали ли сме го? В ресторанти или магазини и така. Да. Добро утро. Добро утро. Яли ли сме го до това месо някъде, благо, знае ли се? Добро утро от Пловдивското село Караджово. Зад мен се намира цеха, в който е открит един тон пилешко месо без никакви документи. Сега тук до нас служителите от Българската агенция по безопасност на храните, инженер Мариела Стоименова. Добро утро, кажете ни всъщност това месо за къде е било предназначено, стигнало ли е до търговската мрежа, какво е обяснението на собственика на този цех? Добро утро. Значи месото не е стигнало от търговската мрежа, няма данни от собственика за къде е било предназначено. Ние сме го възбранили и то няма да стигне до търговската мрежа и до клиентите по никакъв начин. Ще бъде изпратено на екарисаж, ще бъде унищожено. Говорим само за пилешко месо ли? Да, само за пилешко месо говорим. Никакво друго месо няма в цеха. Ясно ли откъде идва това месо? Изследвано ли е? Опасно ли е? Не, нямаме информация. Не е ясно откъде идва. Т.е. неясен произход, без идентификационна маркировка и точно за това е възбранено и ще бъде унищожено, защото има неясен произход. Как стигнахте до тук, до този цех? До този цех стигнахме вчера по сигнал от НАП. Те са били тук и ни извикаха по компетентност да дадем мнение за месото. Понеже не е имало документи, те са били тук на акция и нас ни извикаха в последствие. Законен ли е този цех в селото? Значи, все още цеха не е законен. В процедура е. Има на 22 май подадено заявление в нашата агенция за регистрация на обекта по закона за храните, но все още не е идвала комисия, която да го закони от наши колеги. Възможно ли е част от тази партида, от това месо да е стигнало до търговската мрежа? Не, не е възможно. Няма как да е стигнал, защото нали, бяхме тук вчера и цялото количество месо е възбранено. В камерата. Камерата е запечатана с наши лепенки и ще бъде изпратено на екарисаж. Не е стигнал до търговската мрежа. Сигурни ли сте в това? Защото вие вчера тук сте дошли, преди това може част от това месо да е излязло тук? Това е по данни от, нали, бях тук НАП, Икономическа полиция, колеги от инспекцията по труда. Няма данни да е излязло от тук, това месо. Добре, кажете ни всъщност този цех друг път има ли нарушение? Разбираме, че той се стопанисва от старозагорска фирма. Да, седалището на управление е старозагорска фирма, но нямам информация дали е имало и друг път нарушение. Мислим от колеги, че е имало някакво нарушение преди време, но тук е имало само кости, кокали, пилешки, които са по данни на собственика, са били предназначени за храна на кучета, които също са били възбранени. Пак има акт за установено нарушение и са изпратени също на екарисаж. Какво обяснение даде собственика на този цех? Имаше ли работници, когато влязохте вътре? Значи ние, когато дойдохме, бяха другите институции тук. Имаше две момчета, които по данни на инспекцията по труда са работили тук, но нали, повече не мога да ви кажа. И фактически управителя на фирмата и съпругът на жената, която се води управител на фирмата, бяха тук. Но не са ни дали обяснения. Какво точно се извършва в този цех? Разбрах само разфасоване. То е било пакетирано готово за търговската мрежа или по друг начин се извършва дейността вътре? Извършва се само транжиране на пилешки продукти, поне вчера, което сме установили, и месото беше в каси, подредено в една хладилна камера. Това е, но без етикети, без никаква маркировка. Благой? На баржоли, на бут и кокали отделно наши в касите. Да. Секунда. Извинявай, не ще разбирам. Се към вас. Не разбирам. Тук е имало проверка. Преди време открити са някакви кокали. В същото време разбираме, че това няма разрешително. В процедура е може би, но няма разрешително да прави тази дейност, заради която сте там в момента. Защо не е затворено?
В момента се установяват някакви количества месо. Въпрос от студиото. Да. Да. Въпрос от студиото. След като веднъж тук са идвали ваши колеги на проверка заради тези кости по сигнал, че се отглеждат и кучета, и тогава още сте заварили кости, защо още тогава този цех не е бил затворен? Значи цеха никога не е отварен, първото което. Нали, това ви обяснявам, че той все още не е регистриран по закона за храните и той не е законен. Аз нямам точно информация кога са идвали колегите, просто така сме чули, за вчера инцидентно дойдохме. И той все още няма разрешение от нашата агенция да работи. А какво обяснение даде собственик? Пред нас никакво обяснение не е дал. Каква ще е съдбата сега на това месо? Това месо ще бъде изпратено на екарисаж и унищожено. Още днес? Да, още днес, да. Тук сега до нас е и Матей Нейков от районното полицейско управление в Асеновград. Какви действия ще предприема тук нататък икономическа полиция по този случай? По този случай веднага е уведомена районна прокуратура Асеновград. Назначена е проверка. Дадени са указания какво да се прави. Ще изчакаме малко, тъй като всичко, което е трябвало да се случи като първоначални действия, сме го направили вчера. Ще изчакаме да видим колегите с какви резултати ще излезнат. Ще уведомим прокуратурата и по-нататък действията зависят от тяхните указания вече. Кога полицията получи сигнал, че тук се извършва незаконна дейност, защото разбираме, че те са нямали разрешение да разфасоват пилешко месо тук? Ами вчера по обяд. Само че сигнала дойде от НАП. При нас вчера по обяд реагирахме веднага. Свързахме с колегите от безопасност на храните, включително и инспекция по труда бяха тук, тъй като информацията беше, че е имало работници. Ние не заварихме такива, имаше две момчета на пейката. Те си взеха отношение по тяхна линия. Видяхме вътре за какво се случва. Видяхме месото. Според колегите от безопасност на храните не се съхраняваше на нужната температура. Поне това разбрахме и те си предприеха. Ясно ли откъде е месото и какво се знае за собственика? Месото той казва, че го е взел от една фирма българска, която е голяма и се занимава точно с такива продукти. Имаше ли документ за това? Показа ли ви такъв? Показа някаква фактура. Какво пише в нея? Показа и стокова разписка, но нямаше това, което е нужно за местни продукти, като ветеринарни удостоверения, като разрешение за съхранение, като медицински, като каквото са. Сетите всичко, което е нужно за да се работи с такъв продукт. Какво се знае за този собственик? Фирмата е Старозагорска. Има ли друг път нарушение? Доколкото знам, не съм присъствал преди около месец. Пак му е правена проверка от областна дирекция безопасност на храните. Доколкото знам, му са написани предписания. Явно е започнал да ги изпълнява, но не е стигнал до където трябва. Вие, като служители на реда, имате ли информация дали част от това месо, което вчера е било хванато тук, все пак е успяло да стигне до търговската мрежа? Благо, извинявай, понеже разбираме, че е имал предписания, предписания и проверки, а преди това казаха, че той въобще не е регистриран и не е трябвало да работи. Значи едните не го регистрират и той не трябва да работи, но работи. А другите му пишат предписания. Другите му пишат предписания, за да работи по-добре. И в крайна сметка въобще не разбираме дали извън това хванато количество, преди това не е било редовна практика, други тонове месо безпрепятствено да са стигали до магазинната мрежа. И най-накрая разбираме, че предстои да бъде легализирано всичко това, а ние питаме защо не е пресечено просто. Въпрос от студиото. Защо не е пресечена дейността на този цех още преди месец, когато сте идвали за първи път тук на проверка? Значи не сме идвали ние. Идвали са безопасност на храните. Това се опитах да ви обясня. Това е в тяхната компетенция. Ако има нещо, което е наказуемо по наказателния кодекс, тогава ние реагираме. Защо преди месец не сте спрели този цех? Аз не съм присъствала на проверката преди месец. Просто вчера научихме от колегите за това. Други колеги, доколкото знам, са идвали тук, когато е имал този проблем. Възможно ли преди вчерашния сигнал тук отново да е имало месо, което да е разфасовано, да е потеглило към магазините? Не мога да ви кажа. Просто към момента няма как да ви отговоря на този въпрос. Добре, много ви благодаря. Доколкото разбрахте, месото, което е открито вътре, един тон пилешко месо, още днес ще бъде конфискувано и унищожено на екарисаж.
Да, и разбрахме, че той е нямал разрешение да върши тази дейност, обаче преди това е получавал предписание от така наречения контролен орган, Агенция по храните. Ходили са, тя не е била лично там и не знае другите какво се прави. Не са си говорили. Сигурно и те сега не знаят какво прави тя, да. Защото те взаимно не знаят какво прави цялата институция. Дали други количества са стигали до пазара? Можем само да гадаем, това също не е установено. Също и дали ще получи разрешение да работи легално, не сме разбрали все още, защото няколко пъти чухме, че това още не е станало. Но явно през